И всъщност зад инициативата за промяна в Наредба 26 пряко участие взеха 4 граждански организации. Минаха през анализ на проблем, събраха данни. Това, което направихме всъщност е на база на събраните количествени данни да изготвим анализ. В рамките на този анализ да покажем каква е социалната, икономическата цена върху развитието на детето, на семейството, на обществото като цяло. И започнахме да организираме различни събития на национално, на местно, на регионално ниво, самите общности, за да може да говорим не само за проблема и последствията от него, но паралелно с това да изградим една мрежа от съмишленици, които да припознаят възможните решения. Докато тези 4 организации от мрежата извършваха цялата активна застъпническа работа, ние от страна на тръста извършихме още едно проучване на добри практики. Искахме да разберем дали в други държави, в Европейския съюз, има държави, които са с сходен профил на България, социален, икономически, демографски, институционален дори, с сходен проблем за достъп до пренатална грижа и как са го решили. За да може, когато отидем пред тези, които имат власт, да вземат решенията за промяна, да имаме наистина една солидна база от аргументи. Как да го направим? Така стигнахме до 2 държави – Хърватия и Естония, които са имали сходни проблеми точно като при нас, с достъпа до пренатална грижа и чрез промяна в нормативна рамка всъщност и застъпничество и в двете държави е осигурен равен достъп до пренатална грижа на всяка жена, като здравноосигурителният статус няма значение. И така ние прегърнахме доста тези добри практики, използвахме всяка една възможност, говорейки пред правещите политики или пред изпълняващите дейността здравна грижа или социални услуги, да даваме онези аргументи, които ще ги вдъхновят и тях да повярват в това, че всяка една системна дупка може да бъде запълнена, стига да има една висока мотивация и дългосрочна визия. Като основният мотив винаги за всички нас е бил интереса и здравето на децата. Специално по тази за достъпа до пренатална грижа, например, колегите инициираха и петиция, за да могат да съберат повече гласове в подкрепа на решението, но в същото време е много важно, си дадохме сметка да следим за всяка една възможност, прозорец за застъпничество, за да може в крайна сметка да се стигне до добрата промяна, положителната промяна. Понякога ние като граждански организации, дори до болка да познаваме проблема, решението, в обувките на граждански организации, казвайки, заявявайки го, ние имаме една сила. Но когато намериш такъв съмишленик, който е с друга сила и позиция, но застава зад твоята кауза, тогава чуваемостта е различна. В нашия случай, например, ние успяхме да организираме няколко събития, които бяха под патронажа на омбудсмана на Република България, което наистина има друга тежест пред и министри, и други институции.